къде се даше да ме намери? Ще свърши батерията преди да сме тръгнали. В момента сме посред нищото. След като продължихме след скалите, мога да изчезва на някъде търси път напред, а Лучо проверява с GPS-а. Сигурен съм, че ще намерим път. Надявам се да няма змии. Това е Люлякова гора. Лучо, аре! Лучо е заед. Той ще намери. Аре, идвай насам! Важно е да не губя пътеката. Всъщност, то няма пътека. Защото някъде между Самоводене, Арбанаси и Велико Търново. Загоним в Бермудския триъгълник. Какво като се спъвам? Тук има гробище индианско. Наистина. Ми хареса как изглежда. Един ден може да отидем в манастира да живеем за една седмица. Дали сме пусна? Ще помагаме с труд. Да. Ще е много яко. Ще е някакъв левел такова. Ще медитираме. Няма стоим гладни. Ще едем безплатно. При това. Ще помагаме с труд. Да, там ако не работиш, не ядеш. Да. Манастирски хора. Обаче тази пътека ще ни отведе цивилизацията. Което до някъде не е яко. Ето ги скалите, но продължаваме да бъдем посред нищото. И все пак неведоми са пътищата Божи. Млад намери следа от някакво животно. Аз намерих гремки от заек. Като вълк е някакво. Като вълк? Това ни чака през нощта. Вълци и чакали. Ела снимай. Брат, това е нещо. Намерихме нещо. Това е нещо с много пръсти. Ето тук. 1, 2, 3, 4, 5. 6. Моя не разваля. Се нещо там. Не разваля. Продължаваме да вървим по пътеката. Жива пътека. Едно мъчете трябва. Трябва да се мъчете. Изгубени сме, без никакви провизии. Имам натурален сок. И една бутилка вода. Който намери в гора. Сега изкочим така там да продаваме храна. Оле хора, ние хванахме път за манастира, усещам. Представя си направо да слизаме в манастира. Чули това? Фак. Изгрухтя прасе. Ама аз го чуках. Изгрухтя прасе мамка му. Дай. Оле, изгрухтя прасе, наистина, заклевам се. Надявам се да е питомно. В гората няма питомни прасета. Може да избягам. Дигайте шум да ги плачем. Оле, човек. Първобитен тип. Намерихме огнище. Доста странно място. Ето огнището. Не знаем къде сме.
Но се надявам скоро да разберем. Сигурен съм, че преди малко чух диво прасе. Уау. Май не трябва да изоставам. Навеждам се. Хора, чакайте малко. Прасето ще нападне последния. Но все пак аз съм човека с ножа, поне ще го раня. Доста диво място. Става хладничко вече. Може да се отрежеш на кръв. Дори нямам идея колко часа е. Да, като бяхме на върха на една скала си представях 127 часа как падам точно между скалите. И си притискам ръка, крак или какво ще да е. Но поне имам нож и мога да си отрежа крака или ръката. Забавно. Но костта и нервите ще ми представляват трудност. О, слизаме някъде. Самотно дърво на хълма. One Tree Hill. Няма такова се притесняваме с малко някъде. Не знам, може да намерим някакъв тайнствен манастир с монаси, изпаднали в самадхи. Младе, не се намесвай в природата. Интересното е, че всички... Стига снима. Какво да те оплаща нещо от там? И тук Какво видя? Такива места трябва да се укрепват с цер, защото това дърво издържа 100 години под вода. Кой ще...